23-годишният студент Мартин Каралчев е на мнение, че обучението по програмиране е възможно дори при 7-годишните деца. Не, не са малки децата. Платформите са така направени, чрез самите блокчета да могат да се програмира. Тоест не е програмиране с писане на код, а е блоково програмиране. В работата с малчуганите му помагат роботите Dash и Dot. Единият танцува, другият говори и рисува. Двата робота са изключително полезни. В абсолютно всеки един урок, всеки един час, ние засягаме абсолютно всички платформи, които включваме. Както и Code.org, така и Scratch Junior, така и роботите. В създадената от него академия се обучават няколко групи ученици от 1 до 8 клас. Такъв тип академии обогатяват децата и ги карат да научат как точно работи една технология, дали ще е лаптоп, робот, таблет и какво могат да направят с нея, а не само да играят безмислени игри. Според Мартин Каралчев, работата с технологиите изгражда важни умения, стига да не се прекалява. Като креативност, работа в екип, взимане на решения на дадени проблеми. Това са част от уменията, които са нужни не само на програмистите в бъдеще, но в всяка една професия. Някои от децата, които Мартин обучава, вече са носители на престижни награди.